Сега ще научите отговорът на въпроса колко време се пие чай от смокинови листа. Чаят от смокинови листа е билкова инфузия, направена от листата на смокиново дърво и е известна с потенциалните си ползи за здравето. Когато става въпрос за наслада от чай от смокинови листа, времето за накисване е съществен фактор за извличане на неговите вкусове и свойства. Представяме ви подробно ръководство, което ще ви помогне да определите колко време да пиете чай от смокинови листа. На първо място съберете смокиновите листа. Берете свежи, зрели смокинови листа от смокиновото дърво. Изберете листа с живи, зелени цветове и без признаци на увреждане или заболяване. Изплакнете внимателно листата под хладка вода, за да отстраните мръсотията. Пристъпваме към приготвянето на чая от смокинови листа. Сложете тенджера с вода да заври. Добавете пресните смокинови листа към врящата вода. Намалете котлуна и оставете листата да врят около 10 до 15 минути. Този процес на кипене позволява на ароматите и полезните съединения на смокиновите листа да преминат във водата. Настъпи време за прецеждане и сервиране. След като заври, свалете съда от огъня. Използвайте цедка с фина мрежа за чай, за да прецедите смокиновите листа от чая. Изсипете запарения чай в чаша или чайник. Колко време за охлаждане е необходимо? Оставете чая от смокинови листа да се охлади за няколко минути до температура за пиене. Отпивайте бавно от чая и се насладете на неговия уникален вкус и потенциални ползи за здравето. Няма конкретна препоръчителна продължителност за това колко дълго да пиете чай от смокинови листа. Можете да го пиете докато е топъл или да го оставите да изстине напълно и да му се насладите като освежаваща студена напитка. Важно е да се отбележи, че вкусът и силата на чая от смокинови листа може да варира в зависимост от сорта на смокиново дърво и свежестта на листата. Направете експеримент с времето за накисване, за да намерите вкусовия профил, който отговаря на вашите предпочитания. Освен това е препоръчително да се консултирате с личния си лекар, преди да консумирате редовно чай от смокинови листа. Особено ако имате някакви здравословни проблеми или приемате лекарства. Като цяло чаят от смокинови листа може да бъде приятна и успокояваща напитка. Неговият уникален вкус и потенциални ползи за здравето го правят интригуващ избор за онези, които искат да изследват билковите чайове. В случай, че сме ви били полезни и сме ви помогнали, моля подкрепете ни като споделите този видеоклип с приятели. Ще сме много благодарни, ако се абонирате за нашия канал Разумен живот, като обещаваме, че ще продължим редовно да споделяме информация как да улесните своя живот. Благодарим ви за подкрепата. Желаем ви успех!